В момента екип на Общинското предприятие комунални дейности заснема района и се сменят бордюрите. В продължение на години мизерията на паркинга пред блока мъчи хората, които живеят там. Преди около 6 години имаше проект за пълно обновяване на района, но поради жалби срещу отсичането на дървета, ситуацията остана непроменена. В блока се намира и областния съвет на БЧК, поради което е изключително важно средата да бъде достъпна не само за превозни средства, но и за граждани в неравностойно положение. Проблема пред блок Плиска е от много години. Запознати сме с него. Имаше известно гражданско вълнение през есента. Тогава ние поехме ангажимент при първа възможност. Най-малкото, което може да направим, е да го подготвим за асфалтиране. За радост, времето в момента не позволява, така че правим всички действия, които могат да се извършат при тези климатични условия. Наистина там не става въпрос само за гражданите, значи, че там се намира и център на Българския червен кръст и е просто недопустимо паркинга да бъде в такова състояние. Така че така пресечени гражданските и обществените интереси и общината е длъжна да направи всичко възможно, за да бъдат удовлетворени.